Здравейте хора, като играхме вече стила Brainrot, радваме се, имаме много хубави Brainrot, но няма да играем, защото ще ни ги откраднат. И днес ще играем на Area 51 Alpha Halloween и там е имало евент със сигурност. Да. Опа, то даже чуват бомби и е странничко. Окей. You survive. Да, ще оцелеем. Да, в Area 50. Толкова ли па е страшно? Добре. И падаме от тази голяма дупка. Започваме! Вземем си гласа. Добре, случваме с ето приятел. Я да отворим тази врата. О, май гот! Go.